Здравейте, този запис го правя специално за едно дете, което има афинитет към безмензурните песни и иска да се научи да пее такива. Какво представляват безмензурните песни? Безмензурните песни са тези, които не се отмерва метрум, а имат само ритъм, защото отделните срички, движението на мелодията си имат ритмични фигури, по които се движи. Това, което е било в миналото, старите безмензурни песни, са коренно различни от тези, които се пеят в момента. Ще пусна един запис, който е от архива на Врачанския исторически музей и песента се казва Заиска Марко Маргита от изпълнение на Катина Йорданова от село Моравица. Мелодията е изключително пестелива като движение, като мелодични скокове, няма орнаменти, но вътре в текста на песента е интонацията, включително и начина, по който самата жена е изпълнява песента, има страшно много отношение за разказ. По-скоро за разказ, отколкото мелодия. Заиска Марка Маргита, ке му не даде Маргита. На лома даде Мария, че е Мария по-стара. Няма да я пускам цялата песен. Това е от раздела митични песни. Обикновено тези песни са били страшно много дълги, използвали се като по различни поводи, като разказ, като понякога като молитва или като спасяване от зли неща, които са се случвали, или обясняването за тия зли неща, които са се случвали с дадени събития или семейството. В съвремието или в по-близко време тези безмензурни песни, говоря вече за годините след Втората световна война, когато започват и обновяването на оркестрите да бъдат с модерни инструменти и да има обогатяване на песенните образци. Това е една тракийска песен, която е изпълнение на Мария Карафезиева, това е жената на Ибряма. В тези песни вече има страшно много мелодия. Те на първо място са като инструментално изпълнение, все едно мелодията си звучи страшно добре подредена и красива, и след това вече обръщаме внимание, че има и текст, който пък допълнително разказва някаква история в тази безмезорна мелодия. Hey, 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 hey.
glatne. Ще обърна внимание на звученето и орнаментите, които се използват. Това е изключително важно. Първо, изпълнител, който пее безмезурните песни, в конкретния случай Мария с Ибряма, те постигат синхрон и един вид взаимодействие между гласа като пеене и отговора, който прави кларинета, който в случая е допълваното изпълнение. Тази песен не може да бъде изпята акапелно. И затова може да звучи по съвременен начин, но тук вече има комбинация между съпровождащи инструменти, инструмент, който отсвирва, и тези, които фактически подготвят изпълнението на певицата за нейната песен. Разглеждаме тази песен и я по-скоро слушаме като инструментално изпълнение. Облягането на дългите тонове се получава един вид подготвена фраза, на която този дълъг тон първо застъпва запяването и след това постига това вибрато, което се чува на тези места. Това вибрато не трябва да бъде като звучене на разстояние повече от половин тон. То трябва да се чува, но не трябва да бъде широко вибрато, както се прави в някои източни песни. Тук в България това орнаментиране е максимум на половин тон от тона, на който се прави вибратото, като самото вибрато се прави с техника на движение на глътката. Заучаването на една такава песен отнема страшно много време, защото първо трябва да се заучи мелодията, да се възпроизвежда мелодията едва ли не с на-на и да се повтаря заедно с съответния изпълнител, след което да може да се повтори цялата мелодия, като на дългите тонове, сега ще върна на записа, както изпълнението, самите изпълнители го пеят или на О, или на Е. Превръщат вокала, независимо на каква сричка е завършило, те го превръщат или в О, или в Е, защото там е удобно да се прави орнаментика, там е удобно да се прави вибрато и буквално си променят звуковия фон на сричката, която е променена. Булка и звучи на Ъ. Защо? Защото челюстта и устната кухина може да бъде притворена и да се контролира това вибрато, за което говорих преди малко. Тук вече се получава една игра между, при този орнамент дългия, се получава игра между А и Ъ. В случая тя малко си помага и с движение на челюстта, което не е много добре, но за да постигне този характерен орнамент при групетото, няма друг начин. Много слушане и възпроизвеждане на мелодията се изисква, за да може да се получи този пример. Ако има нужда да бъде транспонирано в тоналност, в която съответният ученик може да изпълнява, дали е по-високо или по-низко, аз съм готов да го направя, но съм склонен да предоставя първоисточника, по който да се учи съответната песен, а не да се свири някакъв инструментал или да се дава нотен текст. Изключително трудно е неточно да бъде нотирано като нотна фраза. Съвсем условно е и не е това, което би трябвало да бъде помощника, за да се заучи песента. И пак повтарям, орнаментите, колкото и ще богати да са, колкото и ще да има групети и други фигури, които орнаментират определено място или тон, в никакъв случай не трябва да надхвърлят половин тон. В никакъв случай.
защото иначе става прекалено изкривено, прекалено ненатурално българско фолклорно звучение. Това е един основен принцип в българската народна музика. Орнаментирането да не бъде на повече от половин тон.